did the autopsy review as the cause of death? She did not drown. She OD'd? Yes. Cause of death was, heroin overdose. What did the autopsy review as the cause of death? Aha! She did not. Ставам от леглото и веднага рапа пускам. Ритъма ме кефи, се закуска, ще го скрускам. Излизам навън с слушалки на уши. Продължавам да се кефя и така деня върви. Минавам покрай много изрисувани стени. Яките графити радват твоите очи. В ума си тъна никам, едно непрежно фри. Едно, две, три, диджей почта завърти. Брейк денс и така, порипкам една мечта. Всяко MC с микрофона в ръка. Четири елемента формират хип-хопа. Отивам до нон-стопа, падам и се пак от чопа. Дай ми рап, искам рап, много рап, здраво рап. Дай ми рап, искам рап, много рап, здраво рап. Дай ми рап, искам рап, много рап, здраво рап. Дай ми рап, искам рап, много рап, здраво рап. Дума след дума, рима след рима, рапа чупи каски, сваля маски. Стилът в камуфлажите, окраски, пяни монаси. Съд микрофона преслушават гази, аз и ти културата от твоя трас извън класи. Света ни се върти около барабани, мръсни битове. Басове, дебели, свити, шитове по ритъма. Музиката винаги ще читава, когато е сърце едно парче голямата тъпа. Нови рими в цвета, ти си ми целта. Бил съм и в мъжта, и в пълта, и в пепелта. За бегера по семантика, има хорика, уличната политика. Това ми е навика. Обединение без войни, искам мир да цари. Тик-так, време няма, то не спира да лети. За времената с кестофона, просто си спомни. Вътка въздух поеми и нека рапа да върви. Минаха години и още ще минават. Истинските рапчета, другото се заправят. Но не за мен е така, по-ритъм една мечта. Много ясно бе, човек, това е самата истина. Обърва ви представите, не се правете рапа, чупи вратовете. Ако можете го спрете, ако не, скачате комерциал. Обаче, музиката ни е приятелка и много си е тачим. За хип-хоп обеги искам да отбележа. Да прокарам на магия една идея свежа. MC's, DJ's, breakdance и графити. Многообразие развити, много концерти и партита открити и закрити. Питам, има ли набити, шо при мене са само забъркани чешити. Обединението е винаги крайно ползотворно. Нужно е да можем да действаме отборно. Дай ми рап, искам рап, много рап, здраво рап. Дай ми рап, искам рап, много рап, здраво рап.